Здравейте, аз съм Георги Пармаков. Днес ще разгледаме някои основни неща за начинаещи. Това е втора част. В предишната разгледахме китари, джаджи и какво ли още не. Днес ще разгледаме постановка на лява и дясна ръка, как да настроим с китарата с тунер, това е много важно на първо място, и някои основни акорда, които е хубаво да знаете. Така, на първо, ето тази щипка тук е тунер, се нарича, е така, свети много яко. И трябва да имате една такава или поне на телефона да имате тунер, с който да си настройвате китарата. Сега ще ви покажа точно как се настройва. Ще сложа на екрана една графика, която ще ползваме след малко, с едни букви. Сега струните са 6, т.е. всяка струна търсим определена буква на... Опа! Не се стартира. И в следващия урок ще разгледаме как се сменя патене на тунер. Изключително сложна задача, дами и господа. Махате капака и батерията сама пада. Тази сложна задача не е посилна за всеки, така че моля ви, извършвайте в присъствието на възрастен човек. Опасността е изключително голяма да си изчупите някой нокът. И сега тунера се закача, ето е тук отгоре на китарата. Надявам се вижда. И така ще го сложа да се по-ясно да го виждате. Буквата, която търсите в средата, ако не сте на нея, ще покаже ето тази, която е по-ниската и качвате до тази в средата, задължително, според струната, на която сте. Сега, ето, удрям първа струна и тя е леко фалшива. Виждате как е надолу. Т.е. трябва да навиете натам самия ключ. Ето е първа струна, следите къде отива и въртите към вас, за да дигнете до тона. В случай буквата И търсим. И ето вече е настроено. Сега случва се обаче и да е над тона, който търсим, т.е. отгоре, т.е. трябва да свалим надолу, което ето сега ще кача нарочно струната. Ето виждаме как се показва тук. Отира в другия край, т.е. вече въртиме на там, в случая при мен е към стената. И връщаме и ето вече сме точно както трябва. И по този начин търсим определена буква за всяка струна. Как вървят струните? Броят се отдолу нагоре, т.е. ето тази най-високата е И или Ми на български, тази е Би на английски или Си на български, това е Джи или Сол на български, това е Ре или Ди на английски, Ре на български, това е Ей или Ла на български и това е И или Ми на български, т.е. и шеста, и първа средина и същия тон просто са на различни, като по височина са различни. Така, ето сега ще проверя всички струни. Надявам се вижда хубаво долу-горе. Така. Да, мисля, че сме окей вече. Да, преди да седнете да свирите, задължително настройвайте китарата, студено, топло, тя се разстройва доста лесно. Сега ще разгледаме постановка на лява и дясна ръка, като ще почнем първо с дясната. Как се държи перце? Така, ето го моето перце. Хващаме, то се държи между показалец и палец. Слагаме го ето така между двата и го извъртаме този връх към китарата, защото ние ще удряме с върхът по струните, не с облото. Това е стандартен начин, по който се държи и се свири с перце. Сега, тази дланта тук ще опреме, ето е тук на бриджа, в горния десен край, така да го кажа. И сега ще пробваме много лесно упражнение, което ще е да ударим всяка струна по 3 пъти. Т.е. ето 6-та струна удрям. Като движението е надолу, не трябва да е като счетка, много стегнато, много ергономично. Не трябва да усещате напрежение. Ако усещате, леко мръднете напред или назад лакътя. Тук.
Ето сега ще слагам си тук здраво на бриджа дунта и удрям шеста струна три пъти. Тона е ясен. Възможно е също да сте мръднали леко по-напред самата дуан и тогава ще заглушите струната. Което е техника, но за момента няма да я разглеждаме. Хубаво е да се чува всичко ясно за момента. Ето сега ще мръдна леко назаде и удряме шеста струна три пъти. Продължаваме с пета. Аз също така ги спирам, но това не е задължително за момента. Четвърта. Трета. Това беше втора и първа. Тоест идеята е да свикнете по-отделно струните, как ръката да ясно да ги намира дясната. За лявата ръка, тук вече ще натискаме по пракчетата. Ето така трябва да седи долу-горе лявата, хваща хубаво грифа отзаде. Натиска се между тези, нали, това металните говорихме в миналия урок, че са пракчета се наричат, натискаме между тях, т.е. примерно, ето, ще ударя първа струна, това е свободна струна също, нали, защото не натискам нищо в момента. Сега ще натисна първо пракче, ето го първо, второ, трето и с дясната, нали, удрям след всяка смяна. И сега ще вземем 4 основни акорда, с които може да свирите доста песни. Първият от които се казва La minor или A minor. Така, сега пръстите на лявата ръка се броят така. Това е първи, втори, средния, трети е безимен и четвърти е котрето. Палеца не се брои, защото той е от зареза основа. Стои ето така. Втори пръст ще сложим на второ пракче, четвърта струна. Ето го тук. Четвърта струна намираме. На второ пракче. Здраво натискате надолу. Не трябва да имате ногти на лявата ръка. Това е много важно, защото просто не става с ногти да свирите. За дясната е хубаво да имате, когато свирим с пръсти. Нали? Така. И втори пръст слагаме на второ пракче. На четвърта струна под него слагаме трети пръст, безименият, пак на второ пракче и на втора струна ще натиснем първо пракче обаче тук. И сега какво правим? Натискате здраво, задължително. Знам, че боли малко, но това е съвсем нормално. С дясната може да е леко във въздуха, понеже ще ударим надолу няколко струни, не е нужно да стои тук закотвана вече. От пета струна надолу ще ударим всичките, т.е. ако сте натиснали всичко както трябва, ето това е звукът, който трябва да излезе. Така, ако нещо не излиза, може да свалите леко китката надолу, леко нагоре, за да наместите самите тонове в лявата ръка. Много важно също е да натискате по-към края на пракчето, не в средата, не в началото. Хубавия плътен звук излиза по-към края на пракчето, винаги на всяка китара, няма изключение за това нещо. Следващия акорд, не махате това, което сме натискали тук, се нарича до или си на английски, до мажор на български по-точно. Просто махаме трети пръст от тук и го слагаме ето е тук. На трето пракче пета струна, т.е. безименният пръст отива на трето пракче на пета струна. Натискаме пак здраво, т.е. трето пракче пета струна, второ пракче с втори пръст на четвърта струна и първо пракче на втора струна с първи пръст. И ако сте натиснали както трябва, ето това трябва да се чуе. Това е до мажор. Ето, смяната е много лесна между двата, просто изисква малко практика. A minor, първия, La minor на български. Ето, до мажор или си на английски. Това е втория акорд, който взехме. Така, смяната при следващия е пак сравнително така лесна. Как става тя? Като сме на до, оставаме тук трети пръст на пета струна, под него обаче слагаме четвърти, котрето на четвърта струна, трето пракче. Така, след това
слагаме втори пръст на второ пракче трета струна и първи пръст на второ пракче първа струна. Тоест, ето го акорда, който трябва да се чуе. Това е фа мажор или F на английски. Движението в дясната ръка е надолу, ето така. Плавно, не трябва да има, нали, някакви такива странни движения, просто леко надолу се плъзгате по струните. Всички акорди до тук се свирят от пета струна надолу. Тоест, ето го първия. A minor, La minor, До мажор, или Си на английски, F или Фа мажор на български. Сега ще вземем още един акорд, който е D minor или Ре минор на български. Как се хваща той? Така, той няма особено общо с другите акорди, така че махаме всички пръсти и натискаме първи пръст на първо пракче, първа струна. След това слагаме втори пръст на второ пракче на трета струна и безименния трети пръст слагаме на трето пракче, втора струна. Този акорд се свири от четвърта струна надолу. Ето така звучи той, ако сте натиснали както трябва. Тук е възможно да сте закачили леко с един от двата пръста първа струна, така че може да свалите малко по-надолу китката, така че да не се закачат струните и да се чува ясно. Така, и пак да прегледаме всички акорди. La minor, A minor, До мажор, Си на английски, Фа мажор, F на английски и Ре минор. Това е да, Ре минор, както чувате и виждате. В следващия урок ще разгледаме някои песни, които може да свирите с тези акорди. Вероятно ще добавя още някои, за да стане още по-готино. Те са изключително универсални, ползват се в много песни и просто не можете без тях. Ще вземем и още, нали така, доста от тези основните. Но нека да обобщим първо какво взехме днес. Как се настройва стунер, също така на дясната ръка постановката, когато сме с перце. Тя е, нали, тука така, облягате на бриджа, с перцето леко надолу, захвата го разгледахме между показалец и палец, слагаме го така и извъртаме перцето с върхът към струните. Разгледахме 4 акорда, La minor, До мажор, Фа мажор и Ре минор. Като вкъщи може да си ги упражнявате, просто да ги сменяте един след друг, за да ви влязат в пръстите. Също така може да направите различни комбинации. Може да е До мажор първо, Ла минор, Фа мажор, До мажор, Ре минор, Ла минор, До, Фа. Има много различни комбинации. Ако този урок ви е харесал, ударете по един лайк, абонирайте се, сложете камбанката, тя не знам къде ще е точно, но не забравяйте и не да сложите. Ще споделям доста всяки неща за напред, може да разгледате моята Facebook страница, Instagram също. Пишете ми най-вече на Facebook страницата, ако имате някакви въпроси към мене. И това е за сега от мен, аз съм Георги Пармаков, до следващия път.